И какво става, хора, аз съм Dark Pro King и тук при мен е Стан и Теди БГ. Оставя. И днеска Стан или аз от неговото име ще ви каже... Аз? Чакай малко, Някакъв невидим бе. Ще ви каже историята за хейтенето ми, дето ме хейтиха и качаха клипове срещу мене, но нали не той ми, то Денис, смешника БГ. Сега ще ви разкажа цялата история. То даже не е история ми, то е много кратко, просто той днеска си призна, каза, че му е писнало просто. Да, в стрима го казах. Да, той в стрима го каза, обаче те всички казаха, че не е верно, нали, някакво такова. Те винаги така казват, то първоначално никой не вярва. Да, както и Тедито беше на негова страна, обаче... Тук му мерят хакерите. Сега това са подробности. Да, и нека той си започне. Добре, значи... Аз си тръгвам, Марекал. Когато бях тим с смешника БГ, или kako се пише Денис 1, 2, 3, 4, 5, или 6 накрая, бяха приятели с Dark Pro King. Бях се направили един сервер, но той му гръмна спауна. Нали спауна беше? Да, бе. Ето някаква поезия ще пишеш, бе, брат. Стига! Значи, гръмна му това. Чак ще сме хакер. Да, гръмна спауна, после ти го банна по IP. Именно ясно. Да, вие го напсухте. Или ти. Не, смисъл. И той нас, ама и ние него, да. Това си е истина. Да. После... то се флайха. После... Да. Реши Денис да ги махна от Skype. Махна ги. После... Няколко месеца, около месец горе-долу. Да, един месец мина. Да, не си говориха. Не говорихме, играхме. Всичко. Даже той ми помогна да стана ютубър в един сървър. И когато не играх там няколко дена или месец, само седмици, не знам точно, защото аз сега не съм бил там, аз тогава и реших да играя с Денис. Как се запознахме? Който иска да знае, с Съка Фарма се познае един приятел. Но той съм вече Съка Фар, вече не играе Майнкрафт. Също Денис. Просто защо да се строи канала? Смисъл, както иска. Но да се отклоняваме малко към темата. Така. И той реши така, да каза, айстан за да не хейтим Dark Pro King и да си скара на него вината. Аз му казах, добре, защото нали все пак бяхме нали, тим. той не знаеше за какво стана въпрос. Да. Първоначално. И да, аз дори не знаех кой се първо. И реши да го нахейтиме. Нахейтихме Dark Pro King, но после ми стана малко тъпо. Мисля, нали вие вчера ма хейтихте и днеска. Да, пък и днеска, преди няколко час, 2-3 горе-долу. Как ти да е? Да. Почна да ме псува и аз се чуда какво става. Да питам, чуда се какво става, какво става с момчето. Нещо да не му стана... Да. Нищо не се знае. Какво му стана? После реших направо... така, казах на господин Касапин, аз сега му викам, на Касапина. Казах на Касапина, нека тук се смели, не видим. Казах на Касапина да ме адни в дискусията, така няколко думи на Dark Pro King. Аз първо не исках, за което си мислих, че пак ще, нали... Да, знам. Псуваме някакви такива, ама също... Ти си каза истината и... Да, реших да кажа истината, защото мислех, че вече не ми е приятел, не знам какво стана.
някакси изведнъж така реши да ме остави, да ме зарежи. Да, аз съм когато. Той ме остави. И какво стана? Сега направиш няколко видеа, как ще се отмъщават, ама как Щял ще да идва. ни намери адреса и да дойде да ни прибие сам. Направи без- един Да, че... Айде И да направим един че... Даже той можем точно да каза сложим на мен. доказателството, но айде сега не сме Буквално- толкова лоши. Буквално под нулата на образованието. Както и да Смисъл, е. Чай, остиго сега си кажеш, защото. Твой пак Така си, бе, смага. брат, аз си се стряскам. И така, хейтих му там. После Денис си изяде вината. В смисъл, той се изпати. Защото няма как той да не се изпати. В смисъл. Да. И после, какво стана? Познайте от първия път. Праща ми някакви видеа там. Около колко видеа? 4-5 мисля, Толкова. че бяха. Да, горе-долу толкова. Силър. И после изслушах ги. После Даже ми ги някъде... прати и аз да ги чуя, но... Да, някакси в последната, на 56-та секунда, където Ето с казва 5 нещо- секунди прави. Помни. на последния му клип, който той е качил, на последната 56 секунди, в смисъл на 56 секунди, казвам нещо за мен, че идва, ще ма пребили, не си Да, тази музика. нещо такова казано. Опитах се да го изпушвам, но нещо да дойде вкъщи ми, да ма пребие, нещо такова. И какво като дойде? Той не знае къде живееш, нищо и че... Той първо не може да дойде пред мен. Не. И това е смисъл. Той сега изпати си го. Реве там. Той жале. Чаках да реве, не е само. Тук ми пише и пращам някакви песни. Тук още ма псува. Тук ми казва, че колкото е беден, аз не му се подигравам. Той никой не му се не. подиграва. първо той- Ама то не е трудно малко да седнеш да се научиш по български язик. Сега... Той знае малко просто- български. Да, той е... Както и да е сега. Да. Ейта никой да знае, че аз нямам канал, да знаете. Има. Не го слушай. Няма. Има. Ама. Ще го дам в описанието. Да, и просто няма смисъл. По-добре да станем приятели там на такова, ама той направо Ма той Денис не ще. смещика. Да, той направо се реши да се махне скайпа. Да си си изтри изтри канала. Да, ама още не се изтря канала. Чакам. Той няма и да го направи. Значи хора, Да, слушайте защото сега. има много събове. Ще го повторя отново, не знам за кой път. Той само заплашва с клипчета. Сега си изтрия канала, хора. Спирам да снимам. Еди така си, еди що си. Само и само да му дадете лайкове и да му се молите да не спре. Пък и не знам за какво почва да те хейти, kada си откраднал някакви приятели, такива глупости. Аз искам приятели да ви кажа кои са. Искам да ми ги Да, той учил си му е приятелите от тях да гости. Аз винаги играх с него. Винаги играх с него. Беше забавно, хубаво. Може ли е по-забавно да сме така... Да Но той седнем... много обича да псува, иначе. Да седнем на една маса, например, да се разберем там. Знам, че звучи малко тъпо, но да, добре е там да се извиним, да се такоме. И така, смисъл, това е самата случка. Стан, за тебе съм внимай, че съм невидим кай... Да ме убиш. Аз бях тук сторк. Тук личи се, че той е... Опа! Да играем с друг полза. Така, това е самата история, отколкото аз И я моля знам. ви, дадете хитате повече. Не ви казвам и Да. него да хейтите, просто... Дори не хейтете и него, няма смисъл. Да, Просто няма смисъл, лайквайте, просто- ако искате Ето хейтете. ви Аз... самата истина.
Да, знаете това, аз на канала на... Това си самата истина. И наистина, Няма никаква лъжа в това, което го казва той. Може аз да кажа нещо. Какво аз наистина така... Много ма кефи смешник, аз не съм му ударил 5 дизлайка, той ми е много добър приятел. Как лъжи сега? Как лъжи? Толкова дизлайква му напраскал, Деви. Ще направя всяка се зави. Съм приятел с него, първи приятели. Няма нищо, че той е 17, аз съм на 12. Така. Супер. Да, ти не му натряска 4-5 дизлайка, не. Не, само един пиш, само един. Ами да, по принцип това са самата история. Защото не спи да лягам и гръбнака ма Лига история. Виж. И да знаете, наистина. Ето го хакер, нали? Добре, както казахме. Не е толкова кратка историята. 10 минути стана историята, даже 11, но... Не искам Лефнах от сервера. Просто не искам да ви пускам клиповете, защото пак ще кажете, че не е верно. Пак такива хейтове, там където са едитвали, такива глупости. Да, значи слушайте, той слага песента, значи той слага супер тъжните песни. Вие за това се разчувствате така. Нека сложи... Аз бях. Значи някой да сложи... Да сложи, примерно, той някаква по-така музика. Аз това път се разревах, бата. Толкова. Просто не са тъжно смучи, ама ако е без музика, дали ще се разтърва? Трайно до край челендж. Представи си го без музика. Скучно. Да спира да снима аз. Окей, хора, ред това ще е. Разбрахте истината. Пишете... Един субскрайб. Оставете... Да спирате за моя канал, аз не съм хейтвал никой. Хейт ще има. Ти пак тези да не си хейтвал никой. Ти пак. Ти хейтваш смешника в момента, па. Аз не съм ударил 5 дизлайка на мегата. Не съм не съм аз, бе. Не лъжат. Окей, хора, ред това ще е. Надявам се наистина да сте разбрали истината, защото просто няма за... Иде! Просто няма за самата истина. Стан няма за какво да ви излъжи. В смисъл, той е най-добрият приятел на Мега... Са пък замесваш Мегата. На смешника беше най-добър приятел, но те вече даже все едно не се познават. Все едно не съществува смешника БГ за Стан, а пък все едно... Вече. За смешника все едно па Стан не съществува. Обърках се. Гледай, той пак ме спаме. Гледай го, спава ми някакви видео. Сподели да видя какво ти спави. Так му да пустим да гледат. Мисля, че е той. Мисля, че е той. Чай вида. Чай вида дали е той. Не е той. Добре, дай се пак да им покажа. Да, ето виж, тук. В лобито съм, защото хакерите ме мелят. Искате да играем в Фастбилд, много готино. Чай да си показвам мазния резултат. Хора, сега го виждате. Има доста хакери на гостим си. Айде да покажи да. Добре, ай ще направя... Не, умрях. Когато гледах скоро. Ето. Ето тук почна да... Какво е това? Каква е тази снимка да ти е пратил? Някакъв клип. София Маринова. Виж, тук ме направям клиповете. Ето. Да, аз тези клипове ги имам. Мога да ви ги прата. Да, хора, това ще е. Чао. Не, чакай. Не. Няма не, айде. Айде, това ще е. Айде.